Zde Hora a jsem Stojan. I dneska hráme Color Switch Sky. Neznám Sky, neznám jak se čte to. I ještě upídáme, da napravíme nov rekord. Moja rekord za sega je najdeš 13. Ili nešto takova. Ještě upídáme da napravím 20. Сега не съм слушал музичката. Да. А, не. Не е било 14. Защо? Някога причина си мисля, че беше 14. Ах, това може по-бързо, за да трябва да чакам. Еми, ако стигнем 20, ево. Малко да гледам, няма да има нова. Мале, но съм зле. Е, вече малко бързо усетил. Ей, тя много ги мраза. Розовите където летят. Добре. И напишете долу в коментарите, какви още игри искате да играя. Мога да играя и на PlayStation игри. Мили господи, видяхте ли го това? Как се отклони? Още малко и клипа ще свършва, просто аз съм излагация на тази игра. Или ще направим нещо друго. Съжалявам, ако се чуват някакви шумове. Малко кръпче. Мразя такива. Жълто очаквало го. Знаете ли кое е интересно? Никога не ми се е падало розово. Това е странно. В смисъл падало ми се лилаво, жълто, такива синьо естество, но розово специално не ми се е падало. И само и това тук не мога да го мина. Някой ще ми напише видео в коментарите, как за Бог. Аз съм Господ. Как го минах? Мили Господи. Хаштаг Господ долу в коментарите. Аз това никога не съм го минавал. И пред камера да го мина. Да. Супер. Забравяй да кажа, че играта е напълно безплатна и можете да се качите от магазинчето. О, не, сега кръгът е малък, а това много бавно стартира. Еми, до тук с тази игра, сега... На кого да играя? Аре. Сега ще играем на Flip the Gun. Скоро ще почвам. А, почвам.
Тази игра също е напълно безплатна и може да си я качите от магазинчето. Сигурно много хора я знаят. Вой. Време за малко мънигъм. Не ли да спи? Ако някой от вас играе на тази игра, до коментарите напишете кой е най-големия ви рекорд. Моя беше 400 нещо. Е 400 нещо, а това беше. Определено съм го постигнал с гънчето. Скоро с румбата ще влизаме в някаква сграда. И може да гледате клипчето как влизаме в сграда. Тя някаква не е застанена точно, ама някаква сграда урутвам. Аре бе човек, хубаш са. Сега. Аз съм много добър с тия картечките. И туй. Не бе! О, мили господи. А, е с това вече. Като много бързо, много стрелят наведнъж. И така отивам по-бързо нагоре и да. Понякога е много гадно да ти спеш от патроните. Смисъл, представете си, да сте на път да направите 1000, но изведнъж ви свършат патроните и наблизко няма патрони, мале, това много го мразя да стане. За някакъв. И нещо гледам, че ще стана много дълго. Нещо. Умър свършва клипа. Маля как се оплаших за патроните. Това е много. Както казах да ти свършат патроните. Тук ще приключвам с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, пачето нагоре, субскрайба, едно коментар, че може да свърши работа. И до нови срещи. Чао!